Ще ви изпея една българска роза. Добър вечер, приятелю млад. Добър вечер, другарю. Добре дошъл в нашия град. Добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня с ароматния си глас. За Балкана, за морето и за всички нас. Всички нас. Направо тръгна. О, беше, да. А сега искам и другите две девойки. Айде. Чуем една мнение от хора. Но това не е от хора иначе. Добре, Ние пеем в дамски хор Лира, Благоевград. Женски хор сме. Супер. И скоро, между другото... жени има в този хор, бе. Да. Да, 25. Идеално, защо не са тук и 25-те? Еми сигурно са заети. Да, те си нагадата. Добре, Ай, слушаме. Кичице, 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 буйна лобода. Хей! Кичице, кичице, буйна лобода. Дай ми нож, дай ми нож, дай ми нож, дай ми нож да се пробода. Хей! Дай ми нож да се пробода. Заради, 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 заради вашата махала. Хей! Заради, заради вашата махала. много ви благодарим, много. Моля? Много и с танци. Ма чакай, артистично го докараха. И добре си подкрепиха приятелката. Еми да, Много добре. Да.